Така. Опорен крак, леко свит, да. Другия изпънат и въртим. Не отваряме прекалено много ластика. Да, добре би го виж. Внимавай, като отива назад кръка да не се свива в коляното само. Айде, Ванеска! Даже чак толкова назад няма нужда да го даваш. Оп! Внимавай. Ако не го дам толкова много и се присвива, разбираш ли? Що бе? Виж мен. Гледай. Внимавай с опорното коляно. Може много леко да се наведеш от тялото. Така. Как аз съм нагоре?